Административният съд в Бургас потвърди решението на антикорупционната комисия за установен конфликт на интереси на бившия созоповски кмет Панайот Рейзи. Проверката срещу него бе извършена по сигнал, че е разрешил със свой подпис изплащане от общинския бюджет на субсидии в размер на 155 000 лева в полза на футболен клуб Созопол, на който той е бил председател на управителния съвет. Рейзи ще трябва да заплати сумата от 160 лева, като възстанови и съдебните разноски по делото. В мотивите си бургаските съдии изтъкват, че извършените в случая плащания имат окончателен характер, тъй като не е предвидено връщането им на общината. Законът не допуска фактически ситуации, в които дадено лице, заемащо публична длъжност, би могло да повлияе в частен интерес. Панайот Рейзи беше отстранен от длъжността кмет на Созопол през март 2019 година. Името му се свърза и със строежа на скандалната така наречена подпорна стена в местността Алепо.